Останете с нас, за да не пропуснете защо едно момиче на 18 избира да стане доброволец към различни благотворителни каузи. Историята на Далила Буазра. Тайните рецепти на баба Ванга. Един от символите на столицата, църквата Света София, през очите на Йорданка Фандъкова. Вие гледате Денят отблизо с Мира. Всичко, което ви вълнува, можете да пишете на нашата фейсбук стена Денят отблизо с Мира или на сайта ни отблизо.bg. Следващата ми гостенка не е известно лице от екрана, нито се усмихва от корицата на модно списание. На 18 години е. Не, че не ходи по молове, но предпочита да работи с деца с физически и психически увреждания. Знае какво трябва да направи един беженец в България, за да се установи тук. Тя се спотайва като малка фея между големите житейски проблеми на хората. Сега аз ще я попитам какво я подтиква да избере да прави коледни картички с деца с специални потребности, вместо да се разхожда с учениците си. Преди това я вижте отблизо. Се казвам Далила, на 18 години съм и уча в първа немска езикова гимназия. Дете от смесен брак съм, баща ми е от Тунис, майка ми е българка. И тук правиме картички с децата, които те след това ще направят коледен базар. Бях първо доброволец на 2 филмови фестивала. Започнах, защото реших, че имам прекалено много свободно време и трябва да го оползотворя в нещо полезно, а не само да ходя по кафета. Далила Буазра в студиото на Денят отблизо с Мира. Здравей, мило момиче. Радвам се да те видя при мен. Заповядай. Какво означава името ти, Далила? Всъщност не означава нищо специално, но е библейско и идва от легендата за Самсон и Далила. А ти откъде си? Съм дете от смесен брак, както вече казах. Баща ми е от Тунис, а майка ми е българка, но съм родена тук и съм живяла винаги тук. Предполагам, че се чувстваш българка повече, или? Не бих казала, защото имам късмета да си ходя всяко лято там за по един месец, така че чувствам си тунизийския происход. Няма как да избягаш от това. Българските обичаи ли са ти по-интересни или тунизийските? Предаваш ли на твоите братовчеди там нашите обичаи, традиции? На тях странни ли са им те? По-скоро бих казала, че тунизийските са ми по-интересни, защото се сблъсквам с тях доста по-рядко, отколкото с българските. Но и от двете държави има какво да научат една от друга, но в същото не бих казала, че им предам нашите обичаи, защото те са много далеч от тях, но си говорим, разказвам им за тук, на тях им харесва, също така разказвам на моите съученици как е там и всъщност те придобиват една малко по-различна представа за арабския свят, Африка и арабски свят като цяло. Добре, няма да отиваме много там, въпреки че много искам да те питам как се отразяват сега безредиците, можете ли да пътувате спокойно и как се чувстваш ти там, но нека да ми разкажеш на мен, защо избра да станеш доброволка? Ти си на 18 години само. Избрах, защото мисля, че можем да си използваме времето, т.е. да си разпределяме времето. Има време както да излизаме, да ходим по молове и на дискотеки, също така и да правим неща, от които се чувстваме по-добре и по-полезни на обществото, защото наистина така се чувствам, когато свърша нещо и се прибирам вкъщи, усмихвам се и съм щастлива от това, че съм помогнала на някой друг. Той е бил удовлетвореност. Нека така да, чувството е удовлетворение. Да. Добре, но не те ли натъжава? Защото аз знам какво е да видиш дете с ментални проблеми, с физически увреждания. Няма как да останеш безразличен след това. Тази съдба неминуемо те ограбва по някакъв начин. Да, това е такова, но има два начина, или да се правим, че не го виждаме и да си продължаваме нашия живот, или по някакъв начин да се опитаме да им помогнем на тези деца, защото те наистина се радват, когато някой външен човек отива при тях и им помагат. Да, вкъщи се прибирам и ми е малко гадно, обаче също време пак има тази удовлетвореност от това, че си бил част от нещо хубаво. Те дават и огромна любов тези хора, нали? Чувстваш се така безрезервно обичана, както така нормална връзка не би могла да ти даде такова усещане. Добре, как стана при теб? Къде чу, че някой има нужда от
помощ. Ти заставаш зад различни благотворителни инициативи. Как се избираш? Абсолютно всичко стана много случайно, бих казала. Първо бях доброволец на 2 филмови фестивала. След това исках да работя с бежанци и всъщност така стана връзката ми с Каритас София, които имат 4 проекта за бежанци, 2 в Държавната агенция за бежанци, където има доброволци, ходят при тях и им помагат да си учат уроците по български език. Също има и социална и здравна помощ. Също така имат още един проект, който е не само за български език, а и за културна адаптация и всъщност се предполага, че ще направят няколко езикови практики на значими места в България, т.е. ще пътуват не само да учат на място. И другото, в което аз всъщност участвам, е за социално и образователно подпомагане на деца, чиито родители вече имат признат статут на бежанци и учат в български училища. И всъщност, да, първо се обикаля с тях, им помагаме да си изберат учебници, тетрадки, както и дрехи. И след това ще им помагаме да си учат уроците и накрая има заедно едно зелено училище в Русе. А ти кога успяваш да научиш твоите уроци? Просто си разпределяш времето. Правилно да организираш времето си, нали? Снимките, които виждаме? Точно тези конкретни бях на лагер в Германия, където също децата имаха не до такава степен, както в Центъра Благовещение, психически проблеми, но да, всъщност ти докато контактуваш с тях въобще не можеш да разбереш, че имат някакви проблеми и всъщност ние работихме заедно с тях. Идеята на цялото място, където се развиваше дейността е, че чрез труда и работата те да се изградят като личности и да могат да продължат живота си по нормален начин. А ти как искаш да продължиш живота си? Къде искаш да стигнеш, момиче? Каква искаш да станеш като пораснеш? Аз общо взето, както всеки тинейджър, минах през какво ли не, но наистина нещото, което ми е на сърце са бежанците, както и чужденците и като цяло арабски свят. И всъщност това е нещо, което искам да уча, политически науки, свързани с арабския свят. И съответно пак като нещо допълнително да се занимавам с тези доброволчески дейности. Имаш ли приятели сред бежанците? Помагаш ли им по-лично така на някой? Да, всъщност с доста от тях имаме връзка в Фейсбук. Този Фейсбук, да. Да ми разкажеш за някоя съдба на бежанка, жена специално, защото знам, че тяхната съдба е по-особена. Всъщност истината е, че по-скоро аз съм се срещала с деца и мъже, защото в повечето случаи, когато има такива проекти, предпочитат жените и мъжете да бъдат разделени. И всъщност Защо? Не знам. Може би има и някаква основа на религиозна основа, но да, не мога да разкажа конкретно за жена. Защо? Бяхме поканили една бежанка за тази седмица, тя първоначално се съгласи. В последния момент обаче ни отказа. Защо според теб го направи? Защото повечето бежанци наистина има причина, заради която бягат. Те не просто са решили, че вече им е скучно и трябва да се махнат оттам. Повечето държави, от които са бежанците, Ирак, Афганистан, Сомалия, те наистина живеят в един ад. И всъщност има много политически бежанци, които предпочитат да нямат изяви, публични, страхуват се. Сигурност. Кажи ми все пак най-големия ад, за който са ти разказвали, заради което са избрали да дойдат в България? Например, с едно момче, което пазарувахме, той е бежанец от Сомалия и ние разказваме колко му харесва тук, как иска да научи българския, как иска да ходи на училище, защото България му дава тази възможност. В Сомалия дори не е имал право да си пусне дълга коса, не е имал право нищо да прави, защото заради Ал-Кайда и така нататък. И всъщност всяка една съдба те трогва по различен начин. Мен ме трогна това, че ти си едно младо момиче, което е избрало да помага на другите хора. Благодаря ти за това, че беше в нашето студио. Остани с нас, за да видиш една от рецептите на баба Ванга.